В края на август 2023 година от вратите на фабриката в Безпок излезе поредния зашеметяващ модел, наречен Droptail. От него ще бъдат сглобени само 4 бройки, като първите две в цветове Laros Noir и Аметист са вече предадени на своите собственици в Щатите. Освен с цветовете си, ростерът Rolls-Royce Droptail впечатлява с ръчно полираната в продължение на 50 часа радиаторна решетка и с изработеният от лек композитен материал голям отвор за въздух под нея, в който има 202 полирани блокчета от нереждаема стомана. Полиране са, разбира се, и 22 цоловите джанти. Купето е с ясно видима аеродинамична форма. Твърдия покрив с стъклена секция с промелива прозрачност може да се сваля и да се съхранява в гаража. При сглобяването на всеки Rolls-Royce Droptail са използвани 1603 полирани дървени елемента. На таблото е монтиран традиционния свалесен хронограф, а под подвижната поличка между седалките е скрит боксът с чаши и бутилка шампанско. За разлика от обичайните модели на марката, повечето данни са обявени за фирмена тайна, но показател за наличното гориво на таблото подсказва, че под предния капак все още има конвенционален 12-цилиндров V-образен двигател. Не е тайна обаче цената на луксозните автомобили. Първият е оценен на 32 милиона, а вторият на само $30 милиона.